На 3 юли 2024 година в факултета по химия и фармация на Софийския университет се проведе Ден на химията в рамките на 30-та юлска лектория «Съвременни направления на природните науки», насочена към учители и ученици. Днешният ден е специален за нашия факултет, тъй като тук се проведе юбилейната 30-та лектория за учителите по химия. Тя е част от една многогодишна традиция, в която всяка година представяме във факултета интересни теми от областта на химията пред преподаватели от средните училища по химия в цялата страна. Бих казала, че събитието предизвиква сериозен интерес сред учителите и обикновено отзивите са положителни. Така беше и тази година. Денят на химията се провежда с традиционното съдействие на Българска академия на науките и Регионално управление на образованието София-град. Програмата включваше разнообразни лекции и презентации, посветени на някои от най-новите постижения и съвременни тенденции в областта на химията. Участниците бяха доволни, тъй като ги запознахме с интересни факти, свързани с тази годишната Нобелова награда по химия на тема квантови точки. Също така научиха как се работи с радиоактивни материали с приложение в медицината. Запознаха се и с интересни факти, свързани с законодателството и описанието на козметичните продукти, с които ние се срещаме всеки ден. И накрая научиха малко повече за зелените устройства за съхранение на енергия. Учители и ученици имаха възможността да се запознаят с иновативни изследвания, да обменят идеи и да участват в дискусии, насочени към актуалните въпроси и нововъзникващи направления в природните науки. Аз съм доцент Георги Йорданов от катедрата по неорганична химия и на тази годишната лектория представям доклад за квантовите точки от откритието до Нобеловата награда. Това е една интересна област, с която съм свързан от години, на която е посветена моята докторска дисертация и ще се радвам да представя тази тема на колегите, за да придобие популярност. В тези кадмиеви стъкла всъщност се използват цял ред съединения смесени кадмиев сулфид и селенит, като сярата и селена са могат да бъдат в най-различни съотношения и това всъщност води до промяна на гамата на оцветяването на тези кадмиеви стъкла. Учените са установили ясно зависимостта между оптичните свойства и размера на частицата. С други думи, колкото са по-малки частиците, толкова стъклото е по-към жълтата гама, колкото са по-големи, толкова е към червената гама. Грубо казано, това е откритието. Здравейте, аз съм Боян Тодоров и съм доцент по радиоаналитична химия. Лекцията, която ще представя, е за белязани молекули с радиоактивни изотопи, като те се използват и прилагат в нуклеарната медицина под формата на радиофармацевтици. Ще бъдат създадени специфични лекарствени препарати, които ще действат строго специфично за всеки вид организъм. Как може да стане това нещо? Естествено, чрез помощта на химията. И аз затова си позволявам да мечтая за тук. Защо с помощта на химията? Защото реално, работейки с колеги от няколко различни области, може да установим какви видове химични реакции протичат в нашия организъм и може да създадем по изкуствен начин молекули, които да ни помогнат. Лекторията е форум за вдъхновение и сътрудничество между учени, учители и млади хора в различни научни области от природните науки и науките за живота. Здравейте, аз съм Кръстанка Маринова, доцент съм по теоретична химия във факултета по химия и фармация на Софийския университет. Презентацията ни е насочена основно да запознае колегите с регулаторната рамка, на която реално отговаря козметиката и добрите примери за прилагане правилно на знанията за химичните съставки, тяхната роля в продуктите и как правилно да се отнасяме към веществата в продуктите, защото козметиката е една от най-красивите химии, които срещаме ежедневно и ползваме в бита си. За да работим успешно в козметиката, работим много колеги от факултета. Тук има доста от преподавателите
преподавателите, които преподават, и имаме и студенти, които са в залата, така че надявам се да има и бъдещи студенти, много хора, които допринасят за това бранша да е красив, добре разбран и да е ясно, че в крайна сметка това е химия и е красива химия. Здравейте, аз съм главен асистент доктор Христо Рашеев и презентацията ми е на тема зелени устройства за съхранение на енергия. Това са устройства, които са нужни за съхранение на енергия, която се произвежда от възобновяеми енергийни източници. Моята работа е теоретично предсказване на кои материали успешно могат да се приложат в презаредими батерии, които да съхраняват енергия, получена от възобновяеми енергийни източници. Тук имаме нещо в киловатт часа, това е всъщност количество енергия, която може да бъде съхранена. Тук имаме време, за което може да я отдаде, т.е. колко бързо работи технологията. Тук са различните технологии, обединени в 4 класа. Имаме механична енергия, където се включва примерно хидроенергията, както онзи ПАВЕЦ, нали? Когато имаме свръхпроизводство на енергия, помпи помпат вода от по-нисък резервуар до по-висок, и когато там водата седи в този резервуар, и когато имаме нужда от тази енергия, водата се смъква от по-високо по-ниско, минава през турбина и тя генерира електричество. Тук дължим благодарност на организаторите, колегите от лабораторията по химическо образование, история и философия на химията за чудесно организираното и проведено събитие. Надяваме се до година пак да приветстваме учителите по химия в рамките на юлската лектория и отново да им бъде интересно.